Главният герой в този проект е новото Рено Twingo. С него днес представяме следващото поколение автомобили Рено. Това е градското бижу в нашата гама. То е практично, цветно и съблазнително. Именно заради това негово артистично излъчване решихме да представим новото Twingo през призмата на модата. Като едно истинско вдъхновение за всичко това, което ще наричаме модерно през 2012. Примът на 2012 е ярък, предизвикателен и силно индивидуален. Не се страхувайте да експериментирате. Това е посланието, което ви отправя Maybelline New York и Renault Twingo. Ноквите за 2012 година са като новото Twingo, истински градски бижута. През 2012 година ще бъдат модерни късите коси с бритон на нивото на веждите или по-дълъг.